Случаите на заразени с COVID-19 в България се увеличават. Сред новите случаи е този на 78-годишен английски турист в Банско, настанен от събота в инфекциозното отделение в Благоевград, който е дал положителна проба за коронавирус. Има доказан случай на 9-годишно дете от Англия. Чичото на детето, който също е в България, е бил контактен преди да замине за България с сестра си, която е болна с коронавирус. Още един пример за върховна безотговорност, нали, на пътуването. В Пирогов най-така с голямо внимание следим 80-годишната пациентка, която е и с инсулт, защото тя е с изключително отговаря на профила на силно застрашените от смърт заразени. Тя е все още в стабилно състояние. Мерките, които се вземат в Европа, са бързи и все по-рестриктивни, посочи Мутафчийски. Страните като че ли взимат все по-рестриктивни мерки, включително и с затваряне на сухоземните си граници. Знаете, че към България са затворени границите с Сърбия, с изключение на Калотина, където се пропускат тирове. Също е положението и с Румъния, където и са затворени малките гранични пунктове. Генерал Мутафчийски подчерта, че има няколко категории пациенти, които са под карантина и домашно лечение. Първите са всички, които отговарят на профила за застрашени лица от заразяване. Те са пътуващи, които са се прибрали в България, но са без доказана инфекция, а са по 14-дневен карантинен срок. Следващите са установени с коронавирус, които са с леки клинични оплаквания и не се нуждаят от лечение. Те трябва да бъдат вкъщи минимум 21 дни и после да бъдат доказани, че са се изчистили от вируса. Третите са пациенти с установен на коронавирус инфекция и са в болница със симптоми в средно тежко състояние. Лекуват се само най-тежките случаи, които се нуждаят от по-интензивни лечебни мероприятия.